Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Николай Иванов пита, има ли шанс да видим отбор на Ауди в Формула 1? Чисто теоретично погледнато, вероятно един ден великите автомобили на Auto Union, които са били единствените съперници на Мерцедес преди Втората световна война в състезанията за Гран При, отново ще се върнат в тях. Кога обаче това ще се случи, е много трудно да се прогнозира в момента. Имаше периоди, в които цялата групировка Volkswagen, към която принадлежи и марката Audi, много активно обмисляха евентуално участие в Формула 1, но предвид всичко това, което се случи в последните години, включително Dieselgate, включително икономическата криза, която сега възникна около пандемията, всички тези неща отлагат едно подобно завръщане в най-високото ниво на автомобилния спорт. Ауди спечели реално всичко, което можеше да се спечели в състезанията за издръжливост. Постига отлични резултати, спечелиха титлата и във Формула Е, в напълно електрическата формула. В техния шампионат за туристически автомобили в ДТМ винаги са силни, така че те продължават една много активна спортна програма да поддържат. Но Формула 1 е нещо много специално и участието в нея трябва да бъде планирано много отдавна и много добре подготвено. В Ауди са абсолютно наясно с всичко това, което трябва да направят, евентуално за да се завърнат във Формула 1. Сега има някои добри предпоставки за една евентуална стъпка, макар и пак казвам не в съвсем близко бъдеще. И тези предпоставки са свързани с подписването в момента на новия договор Конкорд между всички участници в настоящия формат на Формула 1, плюс Liberty като носители на търговските права и FIA като организатори на състезанията. Значи, в досегашните контракти се изискваше сума около 250 милиона долара, които да бъдат депозирани от всеки нов играч, от всеки нов участник в големия спорт. Те трябваше да бъдат едва ли не предварителна гаранция за това, че той наистина ще участва, ще разработи кола, ще участва в състезанията и така нататък. И полека-лека в годините след това тези пари, които така или иначе са отделени, ще бъдат върнати под формата на приходи, които се получават от Формула 1 и така. Сега това отпада. Значи, всеки нов участник във Формула 1 след 2025 година, когато реално ще изтекат правилата и при задвижващите системи в Формула 1, ще може буквално да заяви участие и да се включи в шампионата, без да плаща допълнително пари, освен това, което трябва да вложи така или иначе в разработката на една задвижваща система. Според това, което продължава да се води като преговори за това как Формула 1 да се развива в бъдеще, говорим за след 2025 година до 2030-2035 година, все по-ясно става, че със сигурност пак ще има хибридни автомобили. Мисля, че за това много специални материали направихме в списанието ни, в електронния вариант, който може да намерите и на сайта ни. И именно в тази посока на развитие на цялата индустрия, хибридни технологии, много ефективни двигатели с вътрешно горене, с синтетични горива и естествено един куп други допълнителни нови технологии, Audi и цялата група Volkswagen биха могли да бъдат заинтригувани за едно евентуално участие. Още повече, че бюджетните тавани, които ще започнат да работят все по-активно от следващата година, ще осигурят и една яснота относно евентуалните разходи, които трябва да се направят в едно участие. И ако приемем, че кризата тъй или иначе ще отмине след година-две, може да очакваме в следващия етап, говоря за след 2025 година, отново да се прояви интерес от страна на Audi. Естествено е, че в най-голяма степен очакванията за участие на групата Volkswagen в Формула 1 са свързани с Audi, не с Porsche. И ще бъде много интересно това, ако действително се случи. Има все още в бордовете на голямата компания и в звена, които пряко са свързани с спорта, много голямо желание и участие Audi да се включат в Формула 1. Но пак казвам, няма да е скоро, има добри предпоставки
за това да се случи по-лесно, отколкото до сега, но просто всичко зависи от конюнктурата, от това как ще тръгне световния пазар, ще тръгне ли отново нагоре всичко, ще има ли достатъчно средства, ресурси, китайския пазар, който е изключително важен, включително и за Audi, започва да се възстановява, вдигат се продажбите, приходите започват да растат, но дали една нова инвестиция в Формула 1 ще бъде достатъчно добра за цялото основното развитие на компанията, дали пък да не хвърлят още малко пари за да спечелят още един или друг шампионат в Формула Е. Предстои да видим, но си мисля, че наистина предпоставките са на лице и едно подобно завръщане би било много, много интересно, защото в същото време пък наситени от успехи Мерцедес биха могли да погледнат в една друга посока. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.